Красавицата и звяра оживяха пред камерата на Посвети у нас. В ролите влязоха двама от най-известните и талантливи и обичани българи, за да направят фотосесия, с която да подпомогнат финансово детски клиники в страната. Снимката на приказните герои тази вечер ще бъде продадена на специален търг заедно с други фотографии. Коя е красавицата и коя е звяра с голямо сърце? Отговорът от Иво Никодимов. Грим, костюми, търпение и превъплъщение в героя. Накратко, това е рецептата, която стои зад фотосите на известни лица в ролята на известни герои. Зад каузата да оставим следи стоят имената на много известни българи. Малцина обаче знаят, че всичко започва от идеята на група приятели. Христо Мотавчиев, фотографката Велислава Каймаканова и съпруга й Владислав Ножаров. Тази вечер на търг ще бъдат предложени красавицата и звяра. Александра е толкова красива, че не мога да играя красавицата. Кампанията да оставим следи е изключително важна и нейната кауза е много добра. Ще бъде прекрасно, ако повече популярни лица могат да се включат и да използват своята популярност за такива добри и важни каузи. Смятам, че сме стигнали до едно ниво, до един етап в своето развитие като човеци на тази земя, че е крайно време да започнем да осребряваме своята слава, помагайки на други хора. Това искам да оставя след мен. Освен Сани и Христо, в третото издание на Да оставим следи на детски клиники във Варна, Карлово и София ще помогнат още незабравимия Джоко Росич, голямата Цветана Манева, Белослава, Дарин Ангелов и много други обичани българи.